че колкото и да са ме хранили, те са го правили с някаква цел. Не е било с цел мраза. Тебе то правиха. Ами с другото него и друг вид майки си го хранят. Аз съм тия майки си другите, да. Аз за това съм фен на Беге Мама. Ама не на тоя форума. Но по принцип Беге Мама шегата на страна. И каквото и си говоря, колкото и да са ме хранили, оттам мога да си извлечеш някаква поука и да се промениш към по-добър човек. Но във Фейсбук там не мога да си извлечеш поука, там е чисто мраза. Да, там пише до еба то букук. Да, той е мизерник, защото е букук и мизерник. Не защото е направил това, това и това. Това е добре, нормално. Ако напише букук мизерник. Примерно аз съм срещал как само пише педал. Да, да. Да. Ма няма пълен да се опустим. Да. Букук. Този човек, майка му и баща му, еди да, клас, да, да го турим на майка му и на баща му. До къде стигнахме? За какво ни извика тук, бе, копене? И не знам, да е малко филмово такова. Да, да, да. Е, ние така почнахме. Ама го пребахме. Чакай, секунда. Да. Секунда. Ай, да. Да. Той човек е записва. За какво ни извика тук, копере? И очилата на мастер, може да си сложим като хората. О, боже, боже. Путки, здравейте! Здравей, Персио, много благодаря за поканата в Перси шоу. Това е любимото шоу, ле? Ами... След биг шоу. Ами добре. Окей. Еми, днес сме се събрали с колегите от партията КПДС да подпишем конституционния договор, който ще го внесем в парламента и ние влизаме като партия. Да. На 5000, на 5000 харесваме това видео. Айде да намалим. Да го кажем. Искаш и... На 5000 харесвания влизаме в парламента. Правим партия. Добре. Тук е на БСП, на БСП има централата тук. Ще направим коалиция с тях. Защото ние не сме коалиция. Е, аз... за какво трябва да се съвъзяваме с коалиция, ако ние сме коалиция? Ние коалиция ли сме? Да. Айде да се научим как се пее на микрофон. 30 години пеене. Аз съм на плейбек на всяка, така че няма проблем. Айде плейбеците. Не, аз ще се похваля с нещо, между другото, песента, която пуснахме, не се налага да я пея, защото така айде нас, те хората сами си я пеят до края вече. Между другото, много ми се наби в голата тази песен, да. Един час след като я пуснахме в Никопола каварна, един час след като я пуснахме, хората я знаеха, я пееха на Зис. Знаеха, я пееха на Зис. Да, в TikTok ни питаха дали сме били в Никол. Според мен Никол. Ами аз се надявам да съм бил в Никол. Аз съм бил в Никол, за което нали, много се радвам, защото в Никол е уникално, но хората са уникални вътре. Баджанаците. Yes. И то не е в една Никол, в смисъл, нали, няколко града на Никол съм да, бил. Да. Къде да направим обиколка в България, в която да пееме и да събираме хората на едно място. Искаш и единия да събира хората, другия да пее. Ние ще ги събираме, той ще пее. Окей. Добре. О, боже. Може да путки, похвалете се нещо. Ами, то ние също дойдохме в име студиото, нали мога да краднем нещо, ами калаф и така. Аз съм готов. Не, аз потроших картините вече тук. Една картина не остана. Ами, другия път ще ти донеса, аз имам някои картини, може ще ти донеса подарък, ама малко е хвана неподготвен. Картини и такива за студио. Ти никога не си подарял нищо, човек. Подарях ти. Любовта си, глупако, най-важното. Е, това ми е най-обидно, защото също си искам да поговорим на тази тема. Чаках да отвориш темата. Слушам, да. И искам да кажа също, че ти нищо никога не оценяваш. И не е така. Тема номер едно при психолога ми е Перси. Вие имам аз при психолога, той човека ми казва, отново ли Перси? Разбираш, а мен ти е писал. Случило се. За мен? Лъскан съм. Против теб, но да. Искаш да ме изтриеш от живота си, нали? Да, абсолютно. Искам да... Добре, дай сега почвам малко по-сериозно. Брат, почти невъзможно е тримата да си говорим. Верно е, верно. Ама ние сме сериозни момчета, не знам, що хората ни подценяват. Да, знаеш какво става, пичове? Реално, ние сме супер сериозни. Той може би най-сериозният от нас, колкото и да си мислите, че нали, Кумбата е най-сериозен от... Не, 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 мани сега. Си говорим истината. Кумбата е много сериозен. Ти също сериозен, баща. Аз също съм сериозен, но съберем ли се тримата, се пръска една той енергия, сериозен, дето... Баща! Съм сериозен, баща! Съберем ли се тримата, брат, просто пръскаме една енергия на простотия да, и това е много хубаво. Това е забавление. Това е много хубаво, да. Забавляваме се чисто искрено. Според мен хората им е писнал да слушат проблеми. Всеки си знае, че има проблеми. Всеки... Проблеми това на лошо, ще ми си песента ли имаш? Нямам време за проблеми, на павката и цака е. На павката и цака вече, да, извинявайте. На павката и цака. Няма време за проблеми. Ау и цака, пау и цака. Ако мислиш, че ми дреме, павел и... Тава песен я слушах. Слушах я в къщата на инфлуенсърите. Плака ли? Плаках, но не за това. Ти бе наистина плака. Плаках, но не за това. Няма да завършим в тези тежки времена. Защо мислите, че като съберем тримата и почнем да правим само глупости, не мога да правим нищо сериозно?
Щото ви казах да идем да обиколиме градовете, да събереме хората, да си поговорим сериозно с тях за психическото здраве, да си поговорим и така. Айде, добре. Нещо друго имаш и да добавиш. Например, как се чувства, как са проблемите вкъщи? Да, как това са проблемите. Ваше посягат ли ти? Да, примерно. Да. Ние май не сме за това. Не, ние не сме за това. Не, ние сме само въобще. Ми просто това сме забавни. Да, да, да. Това е истината. Да. Проблема е, че единствените хора, които си мислиме, че сме забавни, за нас са незабавни. По някой път се смеяме на такива неща, които просто не са разверени в живота. Ами, съвместими. Факт, ама то виж, това му е забавното на живота. Ама виж, а ние си говорим празни приказки. Ти имаш нещо друго, братле, в момента. Имаш нещо друга тема, според мен, да подхванеш. И аз така съм друга тема. Даже ми каза в колата, че иска наистина нещо много важно и сериозно да говорим. Давай, Перси. Ще да вода митко на купито да го ебам. Окей. Да, обаче обърках пътя. За копитото обърка пътя? Да, подминах копитото и го закарах чак нагоре из гората. Има един завой, който буквално е само един завой, за наляво. Да, но имаш и за направо. Виж какво, има прости хора, има малумни хора и най-отгоре стои персиан. Разумеш? Да, не, той гледа нагоре и вижда дъното. Не, бе, а да, така беше поговорката. Гледа нагоре и вижда дъното. Ками калав. Окей. Okay. Искам да обсудим една тема, сега сериозна тема. Какво мислите за... Окей. Okay. Какво мислиме за кое? Кажи. За LGBT? Не, бе, аре, си питаме. Не. Как ми се промени? В смисъл, от късата на сам? Да, как се промени живота? Айде, любиме ми въпрос. Айде. Много ми се променил. Перси, ти като аз ще бъда един воли. Здравейте, аз съм Драгана Петковна. Бих желал да ви запознаем с моят перс... Няма значение. Персиан Петров Перси Арми. Той нито е Перси, между другото, нито има армия, но ли? Просто Перси Арми. Персиан Панайотов Клашара. Към вас. Да, да, Перси. Първото му видео, между другото, го снима пред едно читалище. Гледал съм го това видео с един кръст увиснал. Огромен кръст е виснал. Човека не е стъпал в... И е фен на Никенжи, той заради това. Те са са дори приятели там. Никенжи, ти хареш ли Никенжи? Всеки ден ставам и лягам с него. Пускам си Никенжи. Това е най-забавният човек от Перник. Съгласен съм. А в Перник има доста забавни хора. Да. Ти ходил ли си в потното? Не. Ти? Трябваше да... Не съм ходил, но това ми е мечта. Нали знаеш, примерно има хора, там четох една книга наскоро, където пише, че трябва да си направиш листа желание. Ще си книга. Да, да, е хубаво. Да, и първото ми желание, което написах, е да отида в потното в Перник. На мен ми беше да станем певец на циган схватби и да барам големи цици на циганки. Извинявай, Митко. Не, какво ми се извиняваш? Е, той да не е голема циганка, какво? Ама имам цици на брата цигана. Ама кураво е като, да, на... Е, това като ще на конч. Кажем. Между другото... Добре, ай, нисъл я казвам. Значи като му стане и му пада кръвното. Той ходи при лекара човека, той не е добре. Да го демонетизира малко. И ходих за какво? За пари! За пари! За пари се караха! Отива човек отдолу, къде е това? Той човека... С кой говориш? Прекъсваме подкаста, понеже момчето да. От нас се говори. Еми, спираме го. Няма проблем. Добре, дай да фанаме някаква сериозна тема. Да, не може трябва да си подготвил нещо глупак. Нищо не съм подготвил да си говорим. Я си говорим, искам да си говорим общи неща. Защо трябва да стреляме на посоки? Трябва да имаш някаква основна... А защо трябва да си подготвя? Какво искаш да питам, Андрей? Не, не искам да питаш нищо. Искам да има някаква цел на този подкаст. Искаш ли да взема един лист хартия и да съм написал тези въпроси? После, ако има много тъпоти, кътвай ги да си направиш. Кое училище си учил като малък? Четвърто ОУ. И как се отрази престоя в него? Пропуших цигари и хероин. Добре. Семейството... Семейно... Ама той не е ходил на училище. Аз на който училище, аз просто там учех ти и ме пита къде съм учил. Как реши да живееш в дружба? Каква е целта ти? И ако искаш да ме запоставиш, окей. Задавам въпроси. Как реших да живея в дружба? Да. И ми събудих се на майка ми, корема и викам нещо, до езеро ми се живее, брат. И тя жената вика, ми окей, ще изсипай тука на това. Не, и се ти казал ми окей, казал ти ми окей. И вика ми окей, ками калафа, ти има директно. Нека мене по-сериозно към темите. Кой ти любим е цвят? Червено. Супер. От кой отбор си? ЦСКА. Какво породи в теб, когато си бил, например, на 9 години и половина, примерно пролетта. Пролетта, веднага ти казвам, породи едно чувство за ангел. За ангел, защото правихме ангелски крилца вътре. Да. Напишете и вие в коментарите какво породи. Какво би ви било интересно да направите есента. Да. И на брънд ще отидем. Бе, мога за тъмън.
Дайте си говорим е така свободно. Какво да ви питам? Аз кумбата всеки ден го виждам. Ама си ти не мълчим и се гледаме. Не, то не че мълчим. Само не мълчим. Само не мълчим. Стреляме на посоки, няма самата... Все едно един влак да върви в 30 000 посоки без да стига нито един град. Ти нашите разговори няма как да не са в посоки. Не, те са в много посоки, но не са концентрирани посоки. Къде искаш да се концентрираме? Как? Капкова смърт, знаеш ли как се прави? Как? Там седят и им капа на главата в пещера? Връзвате, не в пещера. Връзвате и ти слагат една лента на очите и тук началото ти капа капка по капка. Това е капкова смърт, използвана в Китай много-много отдавна. Така са измъчвали хората. Бата, да кажат. Ти цял ден гледаш някакви в образователни канали. Не, аз не гледам, аз чета. Какво четеш, бе? Какво четеш, бе? Литература. Каква литература? Достоевски. Да, и това е, между другото, май е немски преводач. Не, това е речник. Ти си речник. Прост човек. Добре, Мити, ти кажи нещо за себе си. Как се чувства след къщата на инфлуенсърите, как минава? Виж колко е клинч, разбираш, това не е идва. Не, клинч, просто трябва да има някакви теми, брате. Бе, какви не теми, бе, на какво да говорим? За... Няма да го казвам. Кажи го, окей. Да го кажа ли? Окей. Да се обадя ли? Окей. Искаш ли да се обадим на такива на обяви при Рус за изчезнали кутки и кучета и да бялкаме и да мялкаме? Да. Да. Айде звънкай. Окей. Не, виса, според мен лично, ние си водим много хубави разговори. Винаги сме ги развивали добре. Да, темите сме ги развивали многостранно, защото и тримата имаме различни виждания за нещата. Всеки го гледа от различна перспектива казуса. Примерно ти го гледаш от монтажка гледна точка. Верно е, между другото. Добре. Това, че сме родени в различни места, също има влияние. Да, в коя болница? Извинявай, Димитър, в коя болница си роден? Правителствена. Стара Загора, правителствена болница на КПД. Е, да. Имаме болница от малки, така е. Yes, yes. Завещали са ни. Добре, в къщата какво си обещахме? Помните ли? Не помним. Ако сме били трезви, трябва да го помним. Ние не сме били трезви. Това е проблема. Не, защото аз не помня, за това питам. Не знам какво си обещахме в къщата. Не, аз просто за това, че сега ако говорим пък за къщата нашия сезон, ние вече сме го минали този сезон и ще кажат все едно, вие вече залязохте, за какво го говорите това? Казахте да реагираме на... Да реагираме? Да, на съдби на кръстопът. Персияне, подготвяй си нещата, брат. Какви неща? Е, тук сега стане скандал. Окей. Okay. Така. Okay. Започваме да го разискваме, това нещо е сега. Да. Да си подготвя неща за Митко и кумбата, да ги питам как е в живота, как се случва. Добре, дай да развиваме темата за къща, давайте. Okay. Ами ето, давайте. Виж, примерно това. Ама това е скучно, защото вече е минало. Ама не е скучно да си говорим, ти си педарас, ти си такова, ти си на... Е, това е смешно. Това го знаем. Това не е скучно, това е забавно, обаче трябва да има и някаква смисъл между основата и забавата. Не основата да е забавата и в забавата да правим основата. То така не е интересно, няма забава. Това само Божинов мога да го кажа. Кой? Валери Божинов. Добре, какво мислите за днешната къща? За днешната къща много рано почка с коалициите. И аз така мисля, брат. В смисъл и те коалициите аз никога не съм ги харесал, колкото и да ме оборват хората, че коалицията нещо хубаво, не е хубаво. Че сме били ние коалиция, само искам да кажа. Ние сме били приятелско сдружение. Това е, защото естествено, че... Ето го това, ето зад камерите, сега го кажа. Не, спочва ни оправи. Реално разбирам хората, като казват, като не мислят за коалиция, защото ние реално не сме гласували никога един срещу друг. Okay. Така е факт. Затова съм се съгласил. Но аз, примерно, никога не съм гласувал за Ронси. Значи ли, че е в нашата коалиция? Не съм гласувал никога, примерно, за Томас. Значи ли, че сме в коалиция? Това са пълни глупости, човек. Ние никога не сме стреляли към един и същи човек. Никога не сме гласували за един и същи човек. Ай, сме изкарали от Википедия значението на думата коалиция. Точно. Там хората са го написали, умни хората са го писали. Но, брат, има различни типове хора. Примерно, ние всички влязахме за кефа, поне тримата. Абсолютно, да, влязахме за кефа и стигнахме на финала точно заради това. Аз ще бъда тук много честен, като кажа, че може би ако не бяхме КПД заедно тримата, може би аз нямаше да стигна до финал. Много по-рано ще да отпадна. Макар че битките пък последната седмица, всичките си ги изкарах сами, че. Ти си ги изкара и то беше начин на тази предпоследната битка, ти беше първи. На битката с финалист, той беше първи реал. Да. Така че битките никога не са. Те не като са каза физически. За тръгване, да не се обаждам аз за тръгване. Да. Нема да го казвам, айде. Нема да натвъртам този реално, проблем. Реално ние се засилихме като отбор извън забавлението, когато искаха да номинират всичките кумбата. И тогава, брат, много ясно, ти луд си. Те направиха коалиция, искат да ни ебат, нищо се защитаваме. Какво да правим, се надупим да ни ебат? Не, просто беше непровокирана агресия. Сега, когато има агресор, естествено, че ние ще се съюзиме да премахнем агресията към това нещо. Мисля, това е било, не е било агресия, но общо взето така излезе. В смисъл, ако така трябва да поставим нещата, излиза като агресия. Е, да, щеха да ни ебат тук, щеха ни изгонат за седмица и половина и си тръгнаме. Факт, факт. И сега опитаха също в този сезон да го направят. Го опитаха, това най-голямата потия да остава. Забелязахте ли какво стана обаче?
стана същото, което стана и предния. Абсолютно, сезон. Да. Абсолютно, абсолютно същото стана. Просто защото и този път хората не го формулираха много добре, тъй като бяха твърде открити за това много нещо. Много хора беха, те беха 10 човека, се коментират да, отвънка, да, 10 да. Човека. А те на третия ден ти не знаеш кой с кого ще се харесва, ти не знаеш кой с кого си пасва. Примерно, Даниел, примерно, говореше с Цецо. Цецо е много добър приятел на Янков. И Даниел говори с Цецо, за да, го, да изгонят Янков. Да. Смисъл, да. Все едно, примерно, Дидо да беше дошъл при теб на третия ден и кажеш, ай, изгониме кумбата. Естествено, че ще кажеш. Да, ама според мен в нашия сезон, аз честно ви кажа, не знаех, че мога да си говорим открит за коалиции това. Еми, защо да се интересуваш, бе, брат? Не го знаех, а го пише от договора. Да, го пише, го, пише обаче го. Това, че примерно навънка е не е забранено да ходиш с чаша за кафе и да пиеш кафе, правиш не ли го? Не, значи трябва да го правиш, да. Не, въпросът е, че ако наистина не знаех, че имаме право директно да си кажем дай да изгониме тоя. Ако знаеш, щеш ли да го използваш? Със сигурност не. Ама щеш да ме е страх. Да не го направи някой друг, ще усетим по-рано. Аз не знаех наистина, че имат да, право. Да, не сме очаквали. Въобще не сме очаквали. Не знаех, че имат право да си говорят директно и да гонят хората. Искам да ви кажа, че ние, нашия сезон, бяхме най-благословени, брат. Защото ние нямахме... Сега всички ще натискат на коалиции в този сезон до края, според мен. Ние сме най-благословени, защото ние изпитвахме от първия сезон цялото този Дивия Запад, дето никой нищо не знае, всеки прави глупости. Имаше и малко коалиция, стана драма, стана шоу, брат. Мисля, че... Сам, не защото е нашия сезон, но си мисля, че ние наистина изпитахме най-хубавото от това предаване. Защото да, имаше да. И едното, и другото, и драми, и филми, и глад, много глад, много глад. Обаче и друго забелязвам, че хората, когато ние бяхме в нашия сезон, хората коментираха под нашите видеа, че сме твърде коректни, твърде такива борба за справедливост, да, не знам да. Си какво си. Сега в този сезон, под всеки едно, по всяко едно видео, коментарите основно са... Престанете с тези коалиции, пистави да слушам да. Коалиции и така нататък. А пък аз като бях станал така... Казаха, да оправиха да, тебе в коментарите. Като това, бях станал да кажа на Дидо, брат, това за мен не е... Да, нали, други думи казаха. Тогава вече не е проблем. Да, тогава беше проблем, че ама Митко, що така говори за коалициите? Сега хората правят коалиции и пишете отдолу за тези коалиции. Реално твоята реакция тогава беше така, защото ние всички ги мислихме за близки вкъщи. Един момент изведнъж ти изтипосва това, че иска да те изгони, ти си така гледаш. Да, абсолютно. Изчуеш. Да. Просто защото ние не за къщата, на... смисъл той Дидо не го е направил с цел да. Да, да, абсолютно. Да, абсолютно. Той играе играта, абсолютно. Той играе играта, аз въобще не съм го. Никога не съм го. Сега като ги. Тоест сега, като ги погледах епизодите отстрани, видях, че ситуацията е съвсем различна от това, което ние си представяхме в къщата. И защото ние като сме били пияни, то беше едно от 80% от времето. Е, не сме били, бе, по едно време нямаше по едно време. По едно време нямаше. Нямаше, не, да, че, не, да. Значи ако е имало, да. 100%. Не минаваше време, бе, човек. Ти ще се побъркаш вътре, бе, не минаваше време. Не знам, след 5 часа всичко спираш и изведнъж да съществува. Ой, да рожте. А, пошахте, трошите вече, дайте ми на мен един фаз да изконсумирам. Искаш и... Аз искам мен, искаш, може ли? Да, разбира се. На мити ще взема. Сими си. Оня ден бяхме в една зала. За игри. Аха. Така да го наречем. Един приятел, това е много забавна история, много се смях на това, още вътре пошахме с мен. И един приятел вика на другия приятел, отключи та машина, че изгромаме една пестица му цунат. И другия, той просто много често играе в казиното. Много често, в игралната зала. Да. Няма значение. Много често ходи в тази зала и той вика, престани говориш глупости, олигофрен, нали, тук съм всеки ден и такова, и той вика... Това момче вика много се засява тук, къде който почва да троши по машинките, вика сега трошиш от тех. Верно. Много се смяхме, брат. Много и вижте реакцията на хората, че не е много позитивна за това с коалициите, защото все пак тези хора са влезнали. В смисъл, нямам против коалициите, но те са цъкнали на видеото да се посмеят малко и се позабавляват, нали? Да, има нещо такова, че примерно хората, които са гледащи, зрителите, основното търсят някаква перфектна среда, която няма как да се направи, тъй като влизат 15 напълно непознати хора един за друг. 18. В този случай са 18, да. Толкова ли са, да? Да, 18 човека. И влизат напълно непознати хора, които са нережисирани. И тия хора няма как да се държат спрямо желанията на публиката. Разбира се, те не знаят първо каква публика ще имат, дори да знаят, като в случая има преден сезон, може да знаят горе-долу каква е публиката, ма те не могат да знаят кое как ще бъде режисирано и ти не можеш да бъдеш в роля в продължение на дълго време. Вие знаете, в роля може да се правиш пред камерите, колко време се правиш, брат? Един ден, два дена, три дена ще се правиш, брат, ако си добър актьор. Край, приключи. В един момент вече ти губиш представа за време. Ние затова толкова много съжегнахме, като имаше коалиция срещу нас, защото ние сме в един затворен кръг там. В смисъл, буквално, нали сеща, че това е света, брат. Те вкарват света в една къща, от тоя извадка, от тоя извадка, се едно един малък свят. То си е малък свят, абсолютно просто. Да, ние вече нямаме контакт с близки, няма примерно как да излезеш малко да кажеш, бе, си от майката да правят, като искат. Ние сме вътре затворени и почваш да приемаш всичко лично, всяко нещо е такива тъпоти. Да, почваш да се напрягаш всяки работи, те ядосват, защото нямаш цигари. Ти плачкаш, то пъчка, я кажи. Не, то аз плачках, защото този ден просто ми се бяха на пишка на през очите. Много... Да. То си имаше и същия ден, мисля, че... Имаше, да, имаше да, някакви драми, други, нали, от външния свят става въпроси.
И то, аз преди това, преди време, да речем, не бях плакал сигурно, да речем, 10 години. Обаче почнах да ходя на психолог, да си обработвам психиката, тъй като ти ако не си щастлив в този живот, без значение къв си, какво си, какво правиш, ти няма да, не ти е хубав живот. Далеч. Какво ти е, бе? Що си ядосан? Днеска си тъжен. Не бъди тъжен. Кумата беше тъжен, така и за малко да го изгонат. А? А, добре. Златин. И така обзето, просто според мен лично е много... Нищо да. Ще ли си го изрежеш? Аз ще го кажа, но искаш ли да... Да, ама кажи го така, ама ревни малко. Секунда. И отидох на психолог. Сено да тръгна с тази тонация, сено съм говорил до сега някаква дума. И общо взето... според мен лично всеки един човек, мъж, жена, без значение, според мен мъжете даже малко повече трябва да бъдат внимание на психиката, защото ние живеем в такава държава, която човек, който ходи на психолог, е луд. Да. Го изкара, че от... И той ми се смя, защото му казах, че съм ходил на психолог скоро. Путил, аз съм ходил на психолог, още преди вие да встъпите на психолог. Аз той ми се смя, викаш, ти си... Знаеш, а още по-лошо е, съм бил и на психиатър, не само на психолог. Еми, това няма нищо лошо. Това няма лошо. Ти си имаш нужда по принцип. Всеки човек има нужда, брат, като боли крака. Всеки става, ти брат, боли ме кръка, отиваш на доктор. Като имаш някакъв проблем с мозъка, отиваш на психолог, братле. Отиваш на психолог. Мене много ме натоварва всичко. Значи, по телевизията дават гадости. Предаванията дават или ще са брутални битки, коалиции, драми и заговорничество. Всеко едно предаване го направи. Така, Игри на волята, сметнете го. Има ли предаване в момента, в което да няма да се случва някаква драма, караница брутална и някакво съревнование между хората се бият. Съгласен. Това е търсенето, брат. И изведнъж излиза къщата на инфлуенсерите, предаване, в което уж да е забавно за хората да разпускат, и там се получава също. Ма то се получава, защото хората, според мен, лично гадно се влияят от предните сезони. Те гледат предните сезони. Искат всеки прилича на... Те искат да е, да е филм, да не е, например, всеки сезон си е сам за себе си. Те няма как, примерно, в третия да прилича на... Нашия беше тотално различен от първия. Абсолютно, тотално. Нищо общо няма. И третия би следвало да е също тотално различен. Всеки сезон си има някакъв чар. Примерно, първи сезон ме ми хареса, защото беше непрофесионално, непипнато и всичко беше... Див запад, братле, да, всичко беше лудница. В нашия сезон ми хареса, че всичко беше малко по-подредено, малко по-организирано, вече беше доста по-обгрено самото предане. И сега в трети сезон те са в замък, бе, брат. В замък. Супер много апгрейд, обаче... Между другото, павката е цака евала на тия абсолютно, хора, защото да, те направиха... ни стреснаха. Те ни създадоха. Са павката, ако беше тук на топ на павката. Аз ви направих! Дайка ви да ги дам! Кой ви запозна? Пуски да ги дам! Ай, цака щеше да, е така, щеше да мига. Да, не, павката щеше си свали лайнерите първо. Та черната котика и да каже, вярно е наистина. Те са доста политкоректни момчета. А Петю ще си... А, ви са, мое си казвам имена, който... Петю, Елиза, Ренгър, айде да видим какво ще стане, айде да видим. Петю ще седи отзад и така ще смее само това. Той вероятно така се подхилкваше. Да, велик човек. Абе, готино преживяване си беше. Да, аз това преживяване беше едно от най-хубавите, които съм преживял между другото. А, хубава тема. Сега някак да не говорим за къща, защото ние оттам сме се запознаваме. Ей, то All Stars, дето всичките го мрънкаме. Ма то All Stars не знам дали ще има въобще. Да, евентуално. Според мен ще има. Ако има All Stars и ние влезем като един участник, нали знаете кой ще е първия, който ще изгонят? Това ще е много гадно. Сигурно ще бъдем ние. Това ще е много гадно, ако влезем като един участник. Да, защото ще имаме на един изстрел, така може да се връщаме един друг, защото може да има някаква опция да се връщаме. Веднага коалиции! Защото ако не бе аз! Казах го! Аз не знам това дали мога да не го изучваме също. Има ли опция да се изреже на нещо, което ще кажа? Не. Кажи го. Да, те... да. Това, което искам да кажа, което не трябва да бъде в клипа, е, че в тази къща в момента има опция да ги връщат. Не бе, това го знаем, бе. Всичко знаем, бе. Не го режи тогава, брат. Не бе, режи, режи. Знаем и тия работи. Да, реално... О, мале, попиках се. Той в нашия сезон имаше... В смисъл, те ги върнаха. Анджела, нали, я върнаха. Е, Анджела върнаха с битка. Да, ама те сега имат друга опция. Какво мислите за това връщане, брат? Ами според мен е готино. Според мен е честно. Не, готино е в този сезон, сега е по-готино това нещо с връщането, защото хората живеят по друг начин. Не е баш да си навънка. Дебе, знаеме губе кумба, знае си го обясняваш. Не, мисълта ми е хората дали знаят. Ами дали да, излъчено? Ще бъде излъчено, защото те нали им казаха оставате в къщата. Ще бъде следващия епизод, това го качим в петък, примерно този епизод, а? Не, със сигурност ще бъде в петък. Добре, ами тогава ще е минало вече, да? Да, знаят. Надяваме се. Дали изъзнава с това въпрос? Епизод за тъмницата дали знам? Следващия ще е сигурно. Тогава ще кажат. Добре, най-добре го кътнете това. Не, тогава ще кажат, бе, окей, бе, окей, бе. Тогава ще го кажат. Ами, да, общо взето, ако има All Stars, ще бъде интересно, защото ще карат хора от всякакви
сезони. Трябва има... поне 7-8 сезона да минат. Еми бая, да, ние вече сме на по 40 години. Ама имайте предвид, че примерно след 5 години КПД няма да има тази сила, която има сега. Виж, аз ви го казвам, защото този ден имахме концерт с момчета в Бургас. Брат, бяха сигурно над 10 000 човека, всичките кръщат КПД. Това подготвил да влизам в парламента. Да, аз ти казвам, където и да отида, мене момчета така ме скарат. Нали, чували сте за Димитър Марианов? Да, а знаете ли какво е КПД? И в този момент Иван тича с китарата. Тън, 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 всички КПД. Имаш чувство, бърде, че си на футболен матч. Да, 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 велико. Имаме, а между другото, благодарим на всички, че толкова много ни подкрепяте. Наистина, невероятно. Това не е нормално с КПД. Имаме армия. Имаме армия. И наш контра. Знаеш какво трябва да направим? Трябва да хванем, братле, тия фенове деца ни толкова верни и да си отделим примерно един месец. Не, един месец, в който просто да тръгнем не за пари, не за нищо. Ще наемем един бус, брат, и казваме примерно в 6 часа ще бъдем на площада в Монтана, всички. Аз ще имали простутки. Елате. Окей, виж... ние ще ги качваме измежду пътищата, ама после на Монтана слиза. И наистина това мога да го направим. Смисъл, но трябва да има време, нали, Кумбича, да се съобразим с него, с мене, с тебе, трябва да се съобразим това нещо, за да може да. Трябва да върнем тази любов, пичове. Не мое. Много да, хората много се кефат. Ама не знам как па така се изкефиха да е бъвело. Мен това и беше много странно. Брат, ние сме ни принудени, бе, брат. Ние сме част от тях. Те ни приемат като тяхни посланици. Аз така си го обяснявам. Защото, примерно, те виждат в кумбата, виждат част от себе си в нещо, в тебе виждат част от себе си в друго. Да, и си казват, е, ма, ние мислим същото, нали, ма те го казват или просто се забавляват и си. Ама беха написали, като влезнахме под първото видео. Простаци, да. Като тръгнахме да влизаме, нали? И качиха първото видео долу, какви са тия, бе, малуници. Да, да, да. Е, това във всеки сезон. Във всяко предаване, във всеки сезон се подиграват на участниците и така. В смисъл, аз до сега, откакто имам Фейсбук, откакто имаше Big Brother въобще, всеки един участник, който влезне, се преподаря и се почват един хейт коментари. Ще кажа, че тия хора, които коментират, значи това е също искам да го кажа, хейт коментарите във Фейсбук, това е... Просто е несериозно. Аз не знам тия хора как форма съществуват. Не, там. Това не са хора, това са ботове. Еми не, има и реални хора. Много малко. Много реални. Еба, има бе. От тия всичките 1000 коментара. Беги мама са реални. Беги мама са. Аз... Там са ни управили. Там са ни управили. Мама знаеха кои влизаме преди мене, брат. Да, факт. Преди мене знаеха. Но Беги мама, аз съм го чел и мога да ви кажа, че има много градивна критика в това нещо. Колкото един смет хората, Беги мама има градивна критика, която. Ама нали сеш, че примерно неговата жена е на 25-6-7, колко? 7. 27. И там са горе-долу жени, които са на тази възраст. Да, смисъл, и ние сме горе-долу на тази възраст. Абсолютно. Ние вече сме на възраст, които сме не, майки, по-големи бащи. Са от нас. Абе, има и по-големи, има и по-малки. Да, абсолютно. В смисъл, средната възраст е горе-долу колкото нашата. Въпросът е, че там, за да седнеш да пишеш във форум, не да влезеш във Фейсбук да хейтиш, а сараш във форум да пишеш градивна критика, мисля, че не е. Това е доста нърдско. Ми не е нърдско, според мен. Значи колкото и да са ме хранили, те са го правили с някаква цел. Не е било с цел мраза. Тебе те оправиха. А между другото, него и друг вид майки си го хранят. Е, тия майки си другите, да. Аз за това съм фен на Беги мама. Ама не на тоя форума. Но по принцип, Беги мама, шегата на страни, каквото и си говоря, колкото и да са ме хранили, оттам мога да си извлечеш някаква поука и да се промениш към по-добър човек. Но във Фейсбук там не мога да си извлечеш поука, там е чисто мраза. Да, там пише до Букук, точка. Да, той е Букук мизерник, защото е Букук и мизерник. Не защото е направил това и това. Ема, това е добре, нормално. Ако напише Букук мизерник. Примерно аз съм срещал как само пише педал. Да. Ма няма пълен да се опустави. Да. Пълен Букук. Този човек, майка му и баща му, еди да го турим на майка му и на баща му. Ще кажа. Примерно, като някой... Саша, се смейте, ви сте Букук. Беше 2005. Саша, некоя история от 2005. Не от 2005, ама примерно като напишат циганин. И аз седим и сега се чуда. То иска да ми каже какъв съм, защото не знам. То се пробва да ме обиди, се едно. Аз ако ти кажа българин, ти какво трябва да правиш в този час? What the fuck, аз за съм българин, брат? Какво? За какво е, брат? Не съм българин. Си ще огледаш, за какво е, брат? За какво е, брат? За пари! За пари! Еми, да бе, така, ама тия неща изобщо не трябва да се гледат. Смисъл, аз не знам тия хора как отделят време от толкова време не, да пишат. Е, ма не, аз понякога гледам, брат, защото между другото, айде нашите от над 1500 коментара няма един, който да е лош. Еми да, има може би някакви хейтери, които... Те да, имаше, аз чето има, някакво коментара. Ама то ми са толкова няма хейт, значи не нищо правиш не нещо греш, да. Нищо не правиш. Но хейта, говорим е градивния хейт отново. Има разлика между градивния хейт и... Не, той е критика, и... бе, брат, не е хейт. Защото хейта буквално е омраза. Той, ако те мрази, няма ти помага. Но градивната критика е хубаво нещо. Абсолютно е така, абсолютно. Колко сме сериозни. Примерно, този педерас, колкото и да го обичам. Много пъти, примерно, аз наистина понякога съм излишно емоционален, ма какво направя характер? И той като ми каже,
Беше 2005-та. Аз казвам, наистина верно понякога май съм издишнал. Малко предобреждаш, да. Еми, прат характер. Това си характер, абсолютно. Ти не мога да го... Ти пък си съвсем другата крайност. Някога ти кажа нещо, почваш да го избиваш на метап, се чуеш къде избягаш, защото си путка и не мога да приемеш. Като можеш да кажеш, да, някой ми казва нещо добро. Ево. И просто прави така. Е, виж, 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 вие си ме обичкате. Миличко ми стана. Но факт, да, факт. Така е. Ми сега, втори сезон, какво ще, трети сезон, какво ще стане? До мен се въртат само коалиции и гоненици. Глупост. Но аз казвам, това трябва да бъде забранено според мен. Трябва да бъде забранено, да, за оговарянето, за кой да се изгони, трябва да бъде забранено. Не е интересно за гледане, глупава и така силните играчи. Кой си ти, че да определиш на третия ден кой е силен и кой е слаб играч? При положение, че даже не знаеш какво следва, какви брат. Какви са игрите, да. Ей, как мога да знаеш какви са игрите? Аз бях 150 шибани килограма и държах това. Помните ли на плаза? Яйцето ли? Плаза, да. Брат, бях каталясал. Последното нещо, което си мислих, е, че котарачето, хомосексуалиста, ще ме смачка, брат. Последното нещо, което си мислих. Обаче, няма как да знаеш, бе, човек. Няма как да знаеш. Няма как да знаеш какви са битките и така нататък. И това кумбата, да говориш... брат, с тази физика, с ония неща, дето стреляха, Ивка беше преди не. А, не, Ивка отпадна. Но им потрожи половината беше... ги нацели. Да. Ама той точно това се каза, кумбата, ти на третия ден не мора да знаеш каква ще е битката. Що силен играш? Откъде знаеш? Когато беше на 7 елиминации. Откъде знаеш, брат? Факт, и това не ме прави силен играч, това ме прави точно обратното, брат. Ема той е отборно, да, има значение. Ронси, майка, слабо момиченце, такова, в смисъл, с не някаква пълна, да кажеш, някаква физически корал. Само момиченце, финалист. То от Монтана, финалист. Аз от Еленово, финалист. Кумбата, финалист. Брат, какви силни играчи сме ние. Ма некак си съдбата малко ни го направи така. Ами, да, имахме късмет, човек. Има доза късмет. Въпросът е там, че в къщата инфлуенсърите на Игри на волята, не е Survivor. Това е предаване, което е за инфлуенсъри. Това ми избива мозъка всеки път, да. Наистина. Да, това предаване не е за физика. Защо коментират това предаване като някакво предаване, в което се биеме, буква ще трябва да се биеме за нещо. До това смърт. Е, да. Това е социално предаване. Нито плуваме 70 км, нито носиме 50 кг тежести, нито да. После трябва да гоним някой, защото други ден ще ме бия на битката. Пате, какво значение има? Абсолютно, да. И това е, че на мен не ми харесва. Ама те така го изкараха. Примерно, хората нямат време да си разгърнат реалния потенциал и това, което могат да дадат на предаването. Примерно, тъй като някой си е решил, че този човек е слаб играч просто заради физиката му или за начина, по който изглежда. Също ти не може да съдиш хората по начина, по който изглежда. Да, кажи им го. Да, факт, смисъл. Ема, нали знаеш, че силен играч е оправдален принцип номинация, така че... Ами да, освен ако не е обоснована с нещо, аз прием номинирах Тома, защото ме издразни, че на това къде стоя. Помните да, ли го? Че беше... Дето първи стоя. Точно не е го завикам. Не, по принцип, просто да, просто показва тогава един излишен нарцисизъм. Безскрупулност показва. И това беше просто, това беше разликата, някой от хората да си промени вота и точно това ме спаси мене, неговия нарцисизъм по-скоро. Тогава това плюс, нали, разбира се, обаче факт е, че някой си смени вота от тях, поради начин, който го гледах. Аз днеска ми е тъпо, брат, че, дадох, че не давах плюс на кумбича. Не, дай, то това ти няма откъде. За малко да иде. Знаеш ще го направих, защото, брат, последното нещо, което ще ми е в главата е, че някой прави коалиция срещу нас. Да. Ама то няма как да го очакваш с тичките неща, които преживяхме. И ми кажа, КПД коалиция, Митко става и вика на лидера на тяхната коалиция. Аз искам да дам плюсче на Дидо, защото ако дам на Перси или на Кумбата, нали, не мога да го разделя. Да, не мога да го разделя. Ако дам на Ивка или така, пак не мога да ги разделя, защото си ги обичам поравно, ще дам на Дидо. И такъв. What the fuck, той беше шок човека. Да, и коалиция, да. Да, не. Той, даже Дидо вика, как така правиш, той, защото да, знае какво се случва. Да, стана много удобно, момчето тогава и... Но факт, факт. Готино ни беше на нас, отделно, че точно тогава не помня с кой точно си говорих от къщата. И всъщност тази игра беше точно с тази цел направена, някой да изгори. Който да, бе, да, който да, не провокацията е беше сериозна. Да, там. И общо взето някой от хората тогава ми беше казал, дори вота ми не беше към Томас, но когато видях, че този човек не мърда от първото място и не отстъпва примерно за красота на жените. Алекс май беше, Алекс. Да. Мале, верно, за красота не мърдна. Да. Леле, дай това, леле, аз съм забрал някои неща. А кои просто... бяха първите, които се махнаха от това състезанието? Ти, аз, Ивка, аз. И след това комбито. Да, и гапчето дойде. Да, тя отпадна по-късно, защото тя с Томас там са малко. Еми да, имаше нещо, но то като цяло тази игра беше изцяло да се фърли фокуса за номинации по-скоро, отколкото за... Абсолютно. Според мен Томас просто очакваше да му създаде нещо вау, като спечели. Еми сигурно... да, то беше една кутия перунки. Ми, той същия ден спечели билет за вкъщи, по принцип. Да. Пратихме си го човека, бутнахме си го от скалата, отсека. Представи ли си какво ще взе, ако бяха изгонили тогава кумбата?
Ами ще ще да е доста по-различен сезона тогава, защото пък тогава ще да се обърнат. Да, ще да видят, че плана работи. Аз и Перси, брат, щяхме да правим такива мизи. В смисъл, докато ни изгонят, ще да минат поне три дни, които да изгонят един от нас. В тия три дни щяхме да им се сипем живота. Е, ние кога разбрахме? А, не. Ами, на следващия ден разбрахме, че има коалиция някаква. Да, ние разбрахме, защото бехме тризнаци мисия. С Котраш. Аз тогава те спасих, след това говорихме отвънка, няма да го забравим това как излезахме навънка и си казахме. Абе, не, това преди това. Свърши номинациите, излизаме навънка, ние тримате и Ивка май дойде по-навреме. Да, да, да. Това нещо много странно става, бе. Как така ще... Ви сте гласове за кумбата от нищото, е така? Да, 7, да, да, да. 6-7 гласи, тогава вече се усъмнихме. Те спребах сами. Да, да. Те се пребаха много тежко. Сами просто може... тя ирония добре, че си промени вота тогава, защото и това не го... Не го... Да. И това е много стратегическо за нея. Да, да, в принцип, защото тя знае, усети на къде от това нещата, защото той тръгна да детектива. Аз си го издетектих си го много добре. Да, наистина. И... Разбрах им кирливите ризи. Ще ме правят на путки, ще ме правят. Без другото, той се сцепи, брат, целия сезон. Много носеше на гърба сезона. Да проси, да прави всякакви такова неща. Накрая идва време за това. Идва време за финал и Перчика. Аз си тръгам. Да, да. Служи си чорапите, яй. Да. И седе на скамейката още 4 часа останем. Е, не, два бе. Нещо още е много важно, докато сме тримата да кажем. Да не съм чул някой пак да казва, че съм бил подарил победа на който и да е. Кумбата си ме би съвсем честно, ме пичове. Просто не, аз тия хора просто могат да разберат, че ние сме... Брат, ни хора. Да, бе, то, смисъл, това е. Това е. Ние се бяхме разбрали за финал до край. И каквото стане, смисъл, ние сме се разбирали... Да играем стане, мъжката, да, да, пичове, да играем мъжката, това е който абсолютно. Да победи, няма никакво значение, брат, ние сме победили вече, защото ние си имаме това. Тривата, е, да, ама те хората не го осъзнават, тия, които са вътре, че е хубаво повече да задържат, да покажат нещо от себе си, да ги да, хората не се изкепват. Съобщение, като приключи това, а е, що, да не се разбрахте с кумбата, да, що да, се да. Отказа, що му подари така победата, викам, а пичове, и буквално се вижда как аз докосвам. Единственото нещо, което правя, казвам, братя, е, той беше там, да, да, да. Отидете и погледнете, защото камерите, мисля, да. Че докоснах. И те казват, да, докосна. С кой играя, брат? Аз играя с брат си от него. Кой да лъжа, бе, брат? Да, кой бе, да факт, лъжа? Факт, абсолютно. Той каза да отида да гледат камерите. Факт. И те отидаха гледаха камерите, обаче то това не е било проблем. Факта беше, че стана проблема точно между те, докато бяха вътре. Докато преглеждаха камерите и той каза хора вече си на... Вече когато излезаха, той каза, пичо, аз махнах си пръста от там тотално. Да, да. Те дори не го бяха видяли, защото те бяха. Нямаше време, и аз пак да, си изгубих, да. Реално си изгубих и той ни. Абсолютно. Съвсем честно си. Тежки времена, тежки времена бяха. А, да. Хубави времена, хубави времена. И якото беше, че веднага даха парите на кумбата, тримата, добре, а няма говорим кумата. Да, разделихме си. Не, между другото, точно вечер преди това, преди точно една вечер преди финала. Излезаха хората от продукцията и казаха, пичове, без никакви разбираници, без никакви разговори и така нататък. Да, и ни пак си ги направих. И ни пак си ги направих, в смисъл. Да. Общо взето, генг-генг. Да. Айде, губете ме сега. Оле, бардете, брат. Имаше лозов код, само това ще ви кажа. Тоя сезон са на къщата е готин. Последния епизод не беше лош, доста хора се изказаха интересно в тия номинации. Кико Райбера, брат. Ще видим Кико Райбера най-голем. Бате, Кико Райбера. Ами като говориш, така се промени. Поправи. Да, да, се поправи. Изгонени са Дани и Веси и Кико. Не играли са? Искате ли да ви кажа един интересен факт за Кико Райбера? Къв? Знаете ли, че той също е 9 тренер? Ете колко го сметат? 25. Той е на 29. А той ги е филм? Е, защо? Кико Райбера беше от класа на Баджанако. Баджанако. Да, на мой един мой приятел. На Баджанако, да. Да, и те бяха в един клас 2 години. На завършването са били заедно. И той ми каза, този човек беше в моят клас. Викам, това не е възможно. Този човек в къщата влиза с ЕГН, няма как. Смисъл, ти подписваш договор. И ми да, ти подписваш договор, там ти има ЕГН-то. Да. Обаче той как е бил в същия клас? Не, ще се объркал според мен човек. Да, ма как ще смисъл. Кико Райбер, нали, е 9-3. Ти казах, не съм го виждал в Монтана. Кико Райбер от Монтана, нали? Е, да. Да, ама от Монтана се мести в... Какъв е толкова? Това ще моля го изразя. Ами просто защото ви гледах малко повече време. Моля? 9-3, нали на 31? Да, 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 не, на доста години, смисъл доста повече. На доста години. Да. Той е преди Христа. В къщата влиза на 20 няколко, а той е 9, смисъл изкарва се, че е 5-5. А колко време снима тази къща? Чакал си вътре човека. Да, добре. Просто от Монтана отива в това чеще тука. Поговорихме много за тази къща, аре да. Си говорим нещо друго. Ате. Примерно... Ай, няма да го казвам. Че ще стане лошо. След 5 години. След 10 години. Да, след 5 години. Как виждаш ти Перси шоу да порасне? Ма, или занимав... ти занимаваш нещо друго? Ли? Искаш друга посока да тръгне живота? YouTube от 15 години, така че надали ще спра. Надали ще спра да занимавам с тия неща. Okay, от 15 години. Да, имаш някаква цел за това нещо? За специално за това предаване ли? Да. Цел.
За пари ли? За пари, за пари не, ли за да пари, не за пари, не за пари. Искам да си правя така нещата, както ги правя в момента, защото според мен е по-готино да събирам хората и забавляваме. И то пича днес, където беше на пицарията ми направено добро впечатление, че се изкефим на факта, че говорим истински и не натоварвам хората, които да си говорим или да реагираме с техни някакви лични драми, да ги питам. Травмата, как ти се стори? Да. Ама такъв даже как и с книга. Как се отрази на живота? Да. Еми, отрази ми се и така, 40 минути си говориме. Защото, пак казвам, в интернет, по телевизията така стара вече, че всичко е толкова брутално натоварващо и реално няма какво да си пуснеш да се позабавляваш малко, да спреш да мислиш само за някакви проблеми. Защото хората имат много проблеми. Тия хора искат да гледат нещо да забавно. Ги отпуска, да. Да ги отпуска. Нема да викам, примерно, хора с някакви тежки съдби да почнем да ги разпитам, защото това е муфтене малко или много на гледания. Абсолютно. Да викнем човек, да му измучим пръстите емоциите, и да ми обясни колко му било тежко, кой бил починал, какво би станал. Разбираш, и малко ми идва тума, човек, аз се натоварвам. Абсолютно, да. Но това прави гледанията, защото прави драмата. Човешкият мозък така направен, че той да гледа негативното, затова толкова хора гледат новини и така нататък. Просто защото мозъка е свикнал да гледа негативното. Особено ние като българи, винаги гледаме първо негативната част на страната. Дай ви пример за Олимпиадата. Кои сте вие? Ние. Дай ви пример за Олимпиадата. Хората се състезават под нашия флаг. Говорим за бореца. А, да. Дето казаха, какви са тия чужденци? Да, да. Първите коментари бяха. Тия хора не са българи, ама пич, този човек излиза под твоя флаг. Най-малко, което му кажеш, че България България бая време. Ами, значи за украинеца, който дори изпя химна на България. Да. Е, бате. Някои хора не няма го знаят българи. Да кажем повече. Там няма какво да кажем повече. За човека, който беше от Дагестан, човека е пробвал първо в Румъния. Не се е получил в Румъния, тъй като там вече са имали състезател и дошъл в България. Той човек не знае много добре български, но факта, че той излезнал и се е борил за България по този флаг и когато и така, качели, дига флага. Да, печели олимпиадата и дига флага. Това трябва да те прави достатъчно горд и да кажеш, ево, брат, този човек е българин. Защото давам ви друг пример. Когато живях в Англия, там са мултикултурно общество. Там има хора от всякакви държави. Мнозинството там са индийци. Зоните. Зоните съм, аз съм си пратил. Аз мултикула въобще не е тук. Давам ви пример за Англия. Там са мултикултурно общество с. Има супер много индийци. Индийците са едни от най-разпространените. Да. Те са, да, но мисълта ми е там, че англичаните, ако индиец спечели медал за тях, никога няма да казва, то човек е индиец, той медал не е за Англия. Да, да, те ще казват, да, имат и футболисти. Между другото, аз съм забелязвал това, когато, нали, съжалявам, че го говоря, има едно момче, което също сега беше на Олимпиадата от Ямбол, от циганче. Божидар. Той е стангиста? Да, стангиста. Да. Бобката. Бобката, брат, 2 години преди това работи на Калфланд или на Лидъл. Да. Лидъл на каста, да. Работи на каста, братле. И в този момент, нали, сещаш колко хора, примерно, като са минавали, казвам ви го от опит, защото съм работил, нали, това. Колко хора са минавали, брат, си казвали, то циганин, то догонава. Казвам ви го, братле, случвало се. И в един момент това момче печели. И какво става, като печели, сега почват да снимат майка му в TikTok, някакви такива се ебат. А пичове, да, какво вие, става, бе, да. Момчето от касиер на Лидъл отива и пече. Не, той тренира докато работи. Да, тренира докато работи. Да, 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 да. Какво много ви става? Много по-различно е ти да си спортист, защото в чужбина им дават много големи премии. Докато тук в спорта не се налива чак толкова големи суми. Не чак толкова, то не се налива нищо. Особено в штангите, да, и тия неща. В штангите, където сме едни от най-силните спортове. Да. Борба също сме силни, джудо. Борбата, да, да, бе, брат, да. Всичките тия спортове, в които ние сме добри, те не се налият пари. Налият се пари в футбола, където ние в футбол нямаме от 20 години футбол. Даже и повече вече. 20 години ние не можем да биеме отбори на държави, които са колкото София. Капацитета им е колкото София. Там, има, има и лигата им от 4 отбора. Да. Верно е. И ние не можем да ги биеме ти отбори. Правиме някакви почивки преди матча, някакви такива работи. Накрая излизаме и ни бият някакви отбори с по някакви голови разлики. То дори ни, в смисъл, то е надиграване. Те пускат резервите на резервите, брат, и пак ни бият. Абсолютно. В тия спортове, в които ние наливаме пари като държава, тия спортове не върват. В спортовете, които не се налива една стотинка, хората дават много повече от себе си и вкарват много повече от себе си. Но, има разлика, когато ти си спортист и ти спиш правилно, храниш се правилно, тренираш правилно. Защото когато ходиш на работа, ти нямаш време да ядеш правилно, нямаш време да тренираш правилно, нямаш време. И нямаш време. Вариант. Значи ти, когато си спортист, професионален спортист. Не, това да говорим вече за олимпиади и така нататък, да. Професионален спортист, да. Той човек трябва да яде и да спи и да тренира, 2 пъти на ден да тренира, 3 пъти на ден да спи, 6 пъти на ден да яде. И то правилно чиста храна. И на Сар, да. Карлос на Сар, вече
той при него е малко по-различно, тъй като този човек си има частни спонсори, но това не са тези спонсори, има, не са дадени от държавата. Има, има колко време мъка. Да, има тия частни спонсори, брат, да, положение, да, че държавата има талант, готов, изграден. Аз не мога да разберем какъв е проблем на тия хора да им дадат 5000 на месец така от държавата. Но как? Проблема 30 е, че... да им дават, брат. Да. 30 да им дават. Еми, добре да не... 30 кат, много са. Ама да, сега, сега нали ще излязат политиците и горе ще да. Кажат... Нашто момче Карлос Насаров. Ние сме на трето място, да, да. По медали. Значи единствените, които ни водят по медали от Балканите са румънците. Ние сме на второ място, доколкото да. Видях в И те са ни били там някакво скандално, е било смисъл... Има доста повече медали, по принцип. Има доста повече медали, но те са три пъти колкото България. Ние сме 7 милиона, те са 22 милиона. Има и предвид, че около 10 човека таланти там, примерно, могат да спонсорират 10, биха успяли 5. От тук от 10 таланти, като много... не могат да спонсорират един... Не, бе, чисто. Да. От 10 човека ние като не можем един да спонсорираме като държава, ми как да стане, брат? Те момчета са на издихания, разбира се. Абсолютно, момчета сами се... Това, за това трябва да кажем още по-голямо ево на тия хора, защото те, въпреки всичките тия работи, въпреки всичките тия препятствия, те успяват да стигнат до медал. Камо ли за олимпийски шампион, защото разликата между медалист и олимпийски шампион вече е огромна. Да. В смисъл... Класи, брат. Ти нали сещаш, че Карлос Насар като стъпи, братле, на там, където ще се състезават, не знам как се нарича това... Подиум. Да, на подиума. Да. Той като стъпи, братле, той е страшилището там. Те всички ги е страх от него, братле. Ако забелязваш нещо, когато другите щангисти се качват, другите щангисти им пляскаха. Всеки го поздравяха, айде, кръщат. Да. Качва се нашето момче, цялата зала тишина и се чува само българи и юнаци. И просто се чува едно тихо, всички мълчат и той дига щангите, можеше да дигне още 50 кг отгоре. Той човек без никакъв проблем. Ще ги дигне според мен, постепенно ще ги дига така да ги е. Аз си мисля, че, в смисъл, той и ние всички знаем, че той е най-добрия в света. Абсолютно. Просто няма той е най-добрия в света. Той и въпросът е, че е и умен, защото сега той не си дава най-много зор, той си оставя коста да надгражда. Абсолютно, абсолютно. Той човек ще бъде жива легенда. Той е жива легенда. Жив и ще продължава да бъде, да. Както и другото, което е, че сега за следващата олимпиада премахнаха бокса от спорта. 2028 година няма да има бокс. Ама поради ред причини. Е значи виж са ред причините, тия причини по принцип, ако трябва да бъдем обективни. По принцип. Ако трябва да бъдем обективни, това, че този човек се е състезавал на тези килограми, това дали има мъжки хромозоми, дали няма, аз за пакета не съм го фащал, брат. Не се знае. Говориме там, че този човек, щом са го допуснали до там, значи този човек в тази категория и той падна. Има загуба. Аз разбирам да ги е бил всичките наред. Да, ма, от боксовата федерация го отказва това нещо. В смисъл, не го пускат. Аз не съм съгласен. И там е драмата. Не съм съгласен. Не знам, значи за бокса, е мога да ви кажа, че бокса категорията е най-важното нещо. Когато играеш в едни същи килограми с един човек, тогава дали е мъж, дали е жена, има значение, разбира се. Стига, силата на удара е много по-силна, но окей, как тогава тази боксерка падна от тиронатката? Добре, чакайте. Ми случва се, мъжете ги бият понякога. Сей, само секунда. Ти колко килограма си сега? 79-80. Си жив и здрав. Предполага се, че сега ако ти се изправиш не в боксов матч, то ще сцепиш 75-80 годишно момиче, но ако примерно се състезаваш... Килограмов, да, аз го разбрах, да. Ами, какво пречи, ако е на толкова години, не колко килограма? Колко бие, баби ли бе? Еми, ако е моята категория? Бабички бие! Не, че зупа ме написнеца! Не, вижте са. Имам предвид, че ако тя е на същи килограми като те, примерно и вие се състезавате в това, кой примерно ще изчисти по... Въпреки, че това не е, нали, резон, за съжаление, но кой ще сготви по-хубава манджа? Естествено, че няма база, естествено. Ама няма да си ти, защото тя е жена и примерно в... Сега ще ма фанат феминистките. А, жица за кубията. Имам предвид, че има неща, в които мъжете са много по-силни. Е тяхна работа, като хищници да ви действат тези неща. И жените, които трябва са малко, нали, по-неслабия, по-нежния пол. И просто, брат, не бива да се бие мъж и жена и това да... да. Аз съм съгласен. Коя беше тази боксерката нашата? Другата. Имаше една... Как се казваше, бе? Кажи името. Кадравичка, така. Не, тя не беше на олимпиадата. Кадравичка. Тя е българка от чуждестранен. Забрах името. Йоана. Да. Джоана, но да. Да, точно. Тя така каза, че се е била с този господин. Да, Джоана е мега корава. И е струшила главата. А Джоана е мега корава, по принцип. Джоана е мега корава и тя каза, че този човек удра като мъж. Но този човек, Имане Халиф, това тя не е нито мъж, нито жена. Еми, тя има хромозоми. Има хромозоми на мъж и на жена. Дига. Има двата вида хромозоми. Еми, двата вида хромозоми, но да се... Но тестостерона и естрогена са и по-високи. Да са... Еми, и по-високи, и структурата е друга. И черепа е по-дебела на мъжа. И виж и изражението, смисъл. Да, но няма патка. Има на бъл... Да, патка от зека, да, има такива и жени. И той е... Има такива жени, които имат бради. Със сигурност има... Има жени, които имат бради. Просто е по-висок тестостерон при тях. Но този човек е...
той е хемафродит. Не е мъж, не е жена. Да, той да, няма... е, съгласен съм, не е нищо против. Добре, който... няма ли други такива, в които си направят състезания? Еми, това е единствения вариант. Да, но то няма как да организираш състезания, олимпийски игри, нали, по транс. Да, по хемафродизъм. Да, прав си, защото така пак става много. Ти знаеш колко са видовете, ама не ти. Да, дискриминация. Ай, това също искам да говорим, ако нямате против. Ни... Защо? Не, да си правят, което иска да въртле. Защо аз не мога? Защо аз не мога спокойно да изразя недоволството си от това, че някой е, да не казвам какъв, че харесва. Брат, не ми харесва някой да харесва мъже. Не ми харесва... Не ти е приятно да... Мразиш гео? А, така. Димитър, не ги мразя. Да не да мразиш мучи контент от мъж. Мразиш гео. Не ги мразя. Не ги мразя, брат. Да. Просто за мен е проблем това да става абсолютно нормално. Не може, братле, аз да се притеснявам да не харесвам някой. Абе, това си е мое право, бе. Ако искам, ти в случая, колкото харесваш жени, ми като не те харесвам, няма те харесвам. Ако не го харесвам, той ще казва, ти не ме харесваш, защото съм гей. Не, брат, не те харесвам, защото си тъп. Не, защото си гей, ти си гей в допълнение. Истината е, че едните се борят, нали, господа там се борят за толерантност, а на нас не дава да сме. В смисъл, те не са толерантни към нас, нашето мнение. Абсолютно. Значи те могат... нещата, бе. Вече нямаш право да. Брат, ти трябва да обичаш гейовете и толкова. Да, трябва да ги обичаш. Аз нямам нищо против тях. Само да не парайте ме натоварят супер много, натоварят ме наистина, направо не мога да издържам, но даже не ги гледам, не се занимавам, но малко ми е двоен стандарт тук. Хем, те искат свобода на словото, всичко да е готино, да няма дискриминация. Кой ги спира? Да няма дискриминация. Ние искаме свобода, ма кой ви е взел, бе? Никой не е взел. Искат равенство. Искаме равенство, ма кой ви спрял да се шибате мъж с мъж? Те така го кажат, че все едно ти като отидеш на каста на супермаркет и ти го подръжаш, защото той е с друга ориентация. Или го биеш, къде го видиш. Това не се случва, бе. Това не се случва. Обаче то се случва, когато този човек провокира по някакъв начин. Ама и ти да провокираш на тези. Еми, на мен ще ми се случи естествено. Аз да ходя ли примерно на гей прайд, така, ей, чукам жени, Брат, кой го интересува, какво правиш? Факт, съгласен съм, на мен също не ми харесва показността. На мен ми е се това, кой с кого се чука, да, кой с кого си ляга. Да, бе, ми се здрави. Показността е това, което не ми харесва. И те сега ще ми кажат, ама кой те кара да ме гледаш? Ама то мен не ме кара никой да те гледам. Кой ме кара да те гледам, правиш прайд на центъра. Еми, да, смисъл, малко имаме пари за прайд, сега ще има пари за... Само искам да ви кажа, момчета, че това са ни евентуални гласоподаватели, трябва да внимаваме какво да си ги завърт наш къде. Че има място. Така е, бе, тъпотие. А и това в училища, дето го вкараха закона, много добре го вкараха. Това е абсолютно съгласен. Това най-хуя закон, който се измисля някакъв в държавата ни. Да, значи затова другите държави ни поздравят, тъй като аз на ден си комуникирам с доста хора от другите държави. От балканските държави. Говориме... От Албания най-вече. Говориме Румъния. Румъния. Значи румъците са и най-големите братя по принцип. Така да ви го кажа, защото много хора си мислят... Сега ще ви кажа един друг интересен факт, пичове. Всичките хора на Балканите, които живееме, ние си мислиме, че румънците са главно цигани. Румънците си мислят, че българите сме главно цигани. Българите си мислят, че албанците са главно цигани. Аз какво да кажа? Разбира си, че ние... Не, мислята ми е там, че ние се сереме един друг, както викат сърбите. Те казват, ние се сереме постоянно един друг, но мога да ти кажа, че... Но мога да ви кажа, че румънците, когато видят българин, без значение къде, казват ти си ми брат. Разбираш ли, ние имаме супер много сходни качества с румънците. Супер много, имат имени дни, празнуват именици. Правим еднакви песни. Песните са ни същи, да, имаме доста сходни песни. Пиеме една и съща напитка, ракия. Говорим сам, за... Те им викат май... Ракия ли му викат? Ракия си е навсякъде, да. На Балканите си е ракия. Чевапи, мамалига, всяки работи, тия храни са сходни. Значи мамалигата, че си е румънска, румънска си. Обаче говориме там, че... Техна си подправка. Да, абсолютно говориме там, че нашите качества са сходни с тяхните. И примерно румънците, когато се видят с някой човек от Балканите, всичките ми казват евала на вашите управници, че те не го приеха този закон. Дори Евгений Минчев. Че го приеха. Те го приеха, но не го приеха закона за LGBTQ, там, че трябва да се обучават децата на него. Те го приеха това нещо да не влиза. Да, точно така. Евгений Минчев го видях, какво каза? Значи, били ли сте педерас през 99-та? Да. Защото аз съм бил. Евгений Минчев е супер голям човек, защото той винаги е бил против това нещо, въпреки че той е представител на хората, които имат различна сексуална ориентация. Ама е осъзнат, бе, брат. Той просто казва, къде са мъже, до там. Добре, аз все още не съм осъзнат, признавам си. Но говорим за това, че Евгений Минчев е супер интелигентен човек. Той винаги е бил интелигентен човек и винаги ще си бъде. Винаги се изказва по възможно най-правилно. Да, бе, не се натрапва по принцип. И не се натрапва. Не е бил никога, на... Да, никога да го обяснява. Евгений Минчев официално КПД така ни на един подкаст, ако може да дойде. Да, и да дойде в партията. Той е Лорд Евгений Минчев. Да. Той има титла Лорд. Така че той не е заслужен на тази титла, защото наистина човек е доста интелигентен и
факт, но за той и Купер е заслужил. Да, да, той си оказва, но тя пак трябва да имаш някакви връзки, за да мога... Не мога аз да отида да кажа здрасти на тия пари. Ние ли не можем, бе? А? Не си казал, не сме отишли. Ние, между другото, си забравих цигарите тук в парламент, ще издам и ги вземеш. Само иска да ви кажа, че аз ще успит стигна в парламента преди ние да стигна до там. Така, абсолютно. Че... Не, не, президентството. Президентството. Топи чага какви неща направи тук на България. Велик човек, да. Между другото, световно, навсякъде, във всяка една държава. Ние трябва да направим същото КПД, само че трябва да направим имам, в България. Имам корекции, някакви задачи ще успи от време на време. Ами, чага, е. Въпросът е... Не, е образ. Не, той е образ, да. Естествено, просто прекалява. 160 000 човека на жив. Да, бе, ясно е. Той ни направи реклама на държавата, много повече, от която всяка една друга реклама, която сме пуснали за нашата държава. Той ни направи много по-голяма реклама. Второто, което е, че iShow Speed го облекаха в народа носия, човека го водиха да яде тренчо. И си му взеха после, вика, сваля я. Нямаме пари, брат. Не, че нямаме пари. Мина по въглени като. Да, мина, да, абсолютно. И това, което той каза, е, че България му е в топ 5 най-приятни страни, в които е бил. Ега, просто защото на първо място е Румъния. Защото там го посрещаха така, както ние щяхме го посрещаме, ако беше дошъл по нали, да той беше. Той в Румъния не беше в едно гето, май гледах. Той беше влезъл в гето и там влиза при една жена и една чепа. Що седите си и говорите за гета, цигани и ме гледате и двамата си. Аз гледам него. Така ми изглеждаш. Аз гледам към Перси по принцип. Аз брат за гета, какво да говоря, съм от дружба, аз съм израстал с това. Ти живееш гето. Не, сигурно. Никога не си живял в гето. Не, кога? Я разказвам. Чакай сега. Не знам, че си живял в гето. Сменям начин. Къде в Нова Загора има гето, бе, брат? Димитър, разкажи за историята в гето. За 12 години училище, аз съм сменил 10 училища в 10 различни града. Да, бе. Да, да. Баща ми пътуваше много, за да може да се храним, брате. Да не е бил наркотрафикант. Човека е божи служител, бе, простак. Верно. Това между другото истина. Аз това го по-ношто от къщата ни го разказах. Ама тогава. Чакай сега да знам от този въпрос. Тогава не беше, тогава си беше строител и просто обикараме да можем заедно като семейство. И примерно една от махлите, в която съм усетил наистина мизерията. Гадно, да, мизерията беше в село Калицино, макар че вече не е такова. Нали? Но тогава, или аз така съм го усещал като малък. Беше тогава мизерен живот за мене. И брат, живял съм в гета. Живял съм в махла. Трепали са ме от бой, човек. Събират се на... Кво като си циганче от нас? Не, бой! Трепата, брат. Е, от нали бехте задружни, бе? Ба, мамо, цените са много задружни. Ние сме задружни, като някой ни бие нас. Смисъл, помежду ни си. Това е спорт, разбираш, поддържа. Ама, не знаеш цигански, деба. А? Не знаеш цигански. Да, аз ще науча Каникалав. Да, то знае повече от тема, умя. Аз съм дружба. Да, и много се изнервям някой, като примерно ми каже, абе, брат, не, ти не си циган. Да, не се прави много. Да. Не, те ми кажа, ти не си циган. Това си Котарачо, според мен Котарачо не е гей. Ма какво означава? Ти си, брат, ти си от ромски произход. Аз съм си аз, бе, да, аз съм си аз. От ромски произход. Абсолютно, това е. До там ти си българин, значи всичките хора, не, които са от ромски произход. Сигурен, че съм си. Ама не всички са българи, в личната ти карта. Национално, ти е българ. Димитър Марианов. Горе-горе вляво пише. Ей, гене, 0-0. Абсолютно. Значи, щом живееш на тази държава, ти говориш този език и ти го говориш доста по-правилно от половината хора. Значи ти си българин, брат. Това е какъв ти е цвета на кожата вече. Това според мен от живелица е бабките си гените вече. Ма естествено, отдавна от живелица. Да, ама аз самия се ебавам много повече с това, който и да е друг, брат. И смятам за къща беше точно така. Да. Като бехме малки, много се говориш за това с циганите, много се мразеха. Надрастали сме го вече. Ама аре си говорим истината, че има защо да се говори това. Смисъл, има определени, определено, че има определени. Има защо родителите да спират, защото аз съм го казал и друг път. Има във всяко стадо мърша. Естествено. Е, естествено. Нашето е, имаме мърша и имаме малко стадо, брат, в което, нали, хората са читави. Въпреки че виждам как много циганчета вече почват да драпат, да действат, да работят, да искат да учат, да се интегрират и така нататък. И забелязвам, че щом аз съм успял да се интегрирам до тук, всяко едно циганче може, стига да иска, брат. Стига да иска. Обаче те не искат. Много от тях не искат. Ма той средата е тегава, човек. Смисъл, не е само колесно. Средата. Я съм бил в тази среда, бе. Това е трудно. Ема, ви са, твоите родители са малумни. Първото, което е. На никой родители не са малумни. Абе, има. Абе, брат, има. Да седиш да има, чакаш. Има такива, дето не ги пускат на училище. Да, има родители, които... Карат ги да просят, това, онова, да. Не. Да, е, това вече... Това трябва тъпата ни държава малко, а се намеси тук. Не. Има си го родителския фактор тук. Да, ми кажи, при него дружба, са доста... дружба то, смисъл, аз защото не познавам много добре София, съжалявам. Но дружба, примерно, ако кажем, че в едно кръгче е София, дружба в някой много крайен квартал. Дружба е точно до летището и до началото, като влезеш от Пловдив. Но в е София, краен такъв. Вляво е Грубен, в дясно дружба. Е, вече не е много краен. Еми, като влезеш от Пловдив е първия квартал. Да. Добре, защо го казвам, защото не знам дали сте забелязали, че винаги в който и да е град, в който и да е село и така нататък, най-вкрая
Ама най-вкрая са отделени циганските махли. Да, и нашите Монтана. За мен е абсолютна грешка, брат. Те, оставайки им ядро, в което да развиват всичките си глупости, дали ще бъде... Смрад всичките. Каквото и да е, братле, каквото и да е. Те просто нямат кой да видят примера, който е грешно. Нали, те винаги могат да гледат телевизия и да поемат и така нататък, но ако някой, казвам ти го, човек, който е бил и до ден днешен, като се прибера на село, нали, моменти, в които... Ама дружба не е цигански квартал, те се бават... Не, но... аз от друга гледна точка. Той не е цигански квартал, ама там се развиват... Не, бе, аз разбрах идеята. Не, да, аз разбрах идеята. Да. Просто ги отделят и ги бутат, братле, в страни. Не, не са отделени. В дружба има блокове такива. Разбира се, че има изключения. Има блокове, има къщи, да. Има и къщи. Но там хората са съвсем различни, брат. Това не е такова, както ти си го представяш, че гето и че хората парят огньове и танцуват. А, бе, има нещо. Виждал съм. Глупости, брат. Значи, мога ти кажа, че в дружба ни никога не сме се деляли на цигани и на българи. Което е много хубаво, защото вие сте в една среда. Да, абсолютно. Аз друго имах предвид, че като отделиш някой надалеч и му оставяш среда, в която той да развива добро, ще развива добро. Ако го оставиш среда, която да развива мизери, ще развива мизери. Ето, Митя, ако си гаден човек, смисъл в най-вероятно, просто естествено, да, бе, естествено подбор те маха. Да, това ще ти кажа, че на мен е фелено ми се е бачи, че говоря правилно. Примерно, що не съм казал, бир ми подава цигарите, защото не съм казал, дай ми цигарите, бе! Да. Е, бават ми се, братле, че говоря правилно. Викам, пичове, кой на кой трябва да се подигра? Ви адекватни ли сте? Много, да. Не се бори срещу тия неща. Не се боря. Смисъл, не, аз да като се поставим на кантара, смисъл... Той е достатъчно да промениш себе си, за да промениш света, според мен. Абсолютно. Промяната на света идва от това, че промениш себе си към абсолютно по-добро. Това беше най-малкото нещо, което си каза някога. Благодаря. Моля ти, целуна. Да, разбира се. Но това, което искам да кажа, това, което ни интегрира и това, което ни прави по-добри хора, е това, че ние сме заедно. И това, че в дружба сме тренирали заедно бок всичките. Няма значение българи и циган, не сме правили тренировка за циганчета един час по-късно, един час по-рано. Всички заедно тренираме. Когато отидеш в махалата, те ти се радват, те когато дойдат в блоковете, ти им се радваш. Да, брат, всичко е точно. Чиста любов. Да, чиста любов. Случило се, естествено, се сбиваме понякога. Ние сме момчета, няма как. В смисъл... Хубаво е да се случва това, даже. Еми, да, разбира се. Но... Айде, Саш, не кенсълнат. Не, няма да за какво. Боби Велев, който е от най-добрите български боксьори в момента. Той кой, човек, кой каза? Борислав Велев. А, борката, да. Той е отказичене, беше отказичене. И заедно с всичките нас тренираше на едно място с нас. Там беше първата зала, в дружба му беше първата зала. Мога да ви кажа, че този човек в момента, след това отива в Левски, там при един много добър треньор, в момента този човек няма матч, който да не е нокаутирал опоненци. Той ги нокаутира, така ги нокаутира, че игра в Албания, нокаутира техния шампион за 17 секунди, братле, и му правиха допинг, само и само положителен допинг, те за да му махнат тази победа, тъй като техният човек издържа 17 секунди. И на Боби Велев, когато се върна, да, когато се върна Боби, му направиха тест от Европейската комисия за допинг и тези отпаднаха тия обвинения, но победата за Албания не се бори до момента. Ясно. Но това е, че просто той тежко е... Тежко разделение. Ние сме си така се окучихме се малко с годините хората като цяло. Вярвате ли, че се промени зависи това? Не, аз мисля, че хората са промени към доста по-добро от това, което е било преди това. Аз мисля, че хората са по-добри към това. Като бех малък, кумшиите идваха в нас, събираха се хората, беха задружни. А сега това не съществува, човек. Сега всеки гледа се скрие и да не даде на никой нещо и да не каже това нещо. Е, защото имаме твърде голяма социализация заради социалните мрежи. Тогава ти познаваш 5 човека. Димо, Мимо, той е оня. Е, да, ме излизат отвънка. Излизат пред блока пичовете, смисъл комшиите. Сега няма дружба в момента също. Сега се карат я. Абе, бата, не съм съгласен. Няма такова нещо. Ама той живее там. Зад, брат. И трябва да знае. Не знам, в Монтана, например, в случая, нашия блок преди години всички се уважаваха. Сега не, че не се уважават така. Аз степен, много искам да имам дружба. Ма не е същото. Имам чувство, че дружба е мястото, където да са ебали майката ми, да, да, гледат, да. Си живот, там хората се събират брат, след работа, да, събират се всички брат на едно място, няма значение цигани, българи, няма значение ЦСКА, Левски, брат. Аз съм ходил на мачове, привирам се шалото на ЦСКА и сяваме и си пиеме с хората от Левски. Е, с шалове на ЦСКА и на Левски си и пиеме. И винаги сме се познали, винаги никога не сме имали някакви проблеми. И видиме се, нека е чорбара, е говедо, всеки такива тъпоти, но това е било, нали, off topic, да, смисъл никога не е имал някакви такива работи. И това ти казвам, че в дружба това със съседите го няма. Смисъл, дали си от този блок, от този блок, сега всичките заедно говорите си, пиете си. Моля да не какво случи. Племеничката ми влиза в нон-стопа. И аз бях на касата, въобще не съм разбрал. Излизам си от касата, че тя е в нон-стопа. След малко тя се връща с един пакет, някакви работи си е взела. Аз въобще не знам какво е станало. В смисъл, аз не съм я видял, че е в нон-стопа, не съм видял, че иска да си купува нещо. Оказва се, че някакъв пич, който не я познава и е купил това, което си е взела. Миличката.
Без, е така, смисъл, без да я познавам, без да си просто го купувам. Това е много хубаво. Ами да, ма, смисъл, как да ти кажа, и аз видях този пример от него, да. Видях този пример от него и на нон-стоп отивам на друго място в дружба, пак на пазара. И купя на друго дете. Да, едно детенце идва от ромски происход. Идва и вика, тате, искаме тия дъвки, нямам пари сега, той си купи 2-литровка бира. Еба. И не купи на детето дъвки. Аз викам, изчакай малко. Аз гледах сладолетите, взех си сладолети, тя вика, не ги гледай тия са скъпите. Без да ме познава, без да ми говориш, вика, тия са скъпите. Аз гледах сладолет за 3 лева, братле, смисъл. И викам, ще изчакай малко, купих един пакет дъвки, дах и един сладолет и се качих колата и станах за мой баща и после да надой ми се кара, защото се се смисъл, откъде я знам. Стори дали пари, взема още една други трупа. Да, откъде я знам, всеки хора има. И това да, така, че добрият пример да, трябва да се предпредава. Да, но да, мисълта ми е там, че детенцето това, че ти като видиш един добър пример, както каза той, когато видиш един добър пример, ти вече почваш да го следваш. Ще го помниш, ще го направи един добрите обещав, примери да се дават, да се снимат така само в интернет малко ми идват тумач. Не, то затова не ги, тия работи не ги казвам, по принцип не ги снимам за интернет, защото това вече е просенене. Некак си на милост. Да ти кажа дебала. Това да го направиш просто безкорисно, не да това го видим. Напълни, добре, че го кажа и аз направих нещо добро вчера. Бехме пред Пирогов, помогнах на една жена, скачи в колата. Браво. Ама защото караше BMW, им че не може да ѝ помогна. Аз правя това, че си, примерно като ходим с моята жена в там, който да е супермаркет, братле, примерно почвам да боря колко са касиерките, ако са примерно 5 или 10, купувам по една вафличка и минавам на сега и те таки, ама защо, брат, не знаят, те си мислят, че нещо става. Да, това е нещо, че някаква скрита камера правиш или че нещо си направи. Ми то стоп, вече всичко е камера. Смисъл всичко е камера, ти си стресираш само да виеш някой. Какъв е повод, викам и днес сме живи и здрави, трябва да го правим. Много обичам касиерите и всичките тези хора, брат, защото съм работил, знам колко е гадно, всичките идват с някакви негативизми, брат. Да, всички, да. Да, и цигари има, да, от моите цигари. Да, се много познаваш. От моите, Брат, това знаеш колко път се е случвало. Влиза в казиното, влиза човек за първи път, аз работя в казиното. На моята машинка. Сипи от моето, вика и на моята машинка ми слой 50 лева и ми фърля 50 лева. Викаме, брат, аз ни те познавам, дай ли ще карта, пич, какво ти става? Ни те познавам, ни те знам, брат, какво ти става? Така ли си говорим вече? Смеем го. Да. И сега така ли си говорим вече? Да. Помниш ли, когато ти стих песен, че колата тебе 2002 година? И към брат, аз не съм родил 2002 година тук, бе, брат. Какво ти става? Я вик не оправите. Да. Но мисълта ми е тази, че има много такива, има много хора, които ако им се покаже нещо позитивно, без да го снимаш, брат, защото ти като това е и другото, което ми казват хората, например, благотворителност. Ама ти като правиш благотворителност и ти чо, примерно, виждам Перси и му казвам и го снимам, как му дам пари, братле. Примерно ти казвам. Това е супер грозно, защото този човек достойно да се постави. Не направим благотворителност. Дал материално в. Разбрахме се, я направихме, ти дари там какво беше. Абсолютно ние. Да, но въпросът беше там, че аз дори не исках да го снимам. Защо го снимах? Веднага ви казвам. Ето няма да трябва да се види, Що си обещал? Първо, защото обещах и второ, защото хората ме нападнаха, че аз тия пари съм ги бил изиграл на машинки. Което бе... Което е така! Значи, че взех бърз кредит, взех! Ама, да. Ама, подари ли ги? Може да си ги взел после, ама подари ли ги? Факт. Но мисълта ми е там, че когато правиш добро на камера и то човек, на който правиш доброто, то човек му пада достоинството и то човек, в смисъл, не винаги пада достоинството, но не му е чак толкова добре, ако го направиш просто е така. Да бе, това е идеята да го направиш е така. Пак направих добро. Дарох е тук, има един на трамвайната спирка, човече свири на една флейчка, му дарох едно левче. Браво. Свири... Бетовен. Нещо сръбско, 100%. Не, фирмите с червени домати, кой ги във разклати. Просто го боли. Прост човек. Просто го боли. Колко сериозен разговор провеждаме? Не мога да ви познаваме. Не мога да ви познаваме. Абсолютно. Това е идеята, okay. Да си говорим такива неща. Ками калав. Какво значи? Ще даде. Как? Абе, зависи от изречението. Добре, после ще ми кажеш. Okay. А то речник цигански ли е там? Не. Ето тук е цигански речник. Че те си помага си от някъде. Аз между другото трябва да фанем да научим този цигански, брат. Виж са, аз по принцип знам основни думи от 5 езика. 6. Румънски, албански. Сръбски, македонски. На тебе ще подарим, трябва да направиш това с Албания ти. Не, просто на мене албанците ми харесват, защото те държат респективно с нас. О, чакай да не ни такова. Да, по принцип те не се обижат, когато им кажа шиптери, защото те самите на Албания не кажат Албания, те кажат шипния. Аз сега се притеснявам да кажа нещо свързано пак с това. Какво ли ще е то? Добре, аз имам случай, който... Кажи го за варирано. Знаете ли кой е Геур? Геур, да. Какво? Геур е човек, който е неверник. Неверник означава буквално думата. Ми много на различни места, различно. Аз съм чел друго нещо, че е човек, който не се отказва от вярата си.
Реално, турците да. Затова са наричали българите геори, заради това, че те не искат да се откажат от вярата си. И когато наречеш някой геор, примерно имало случаи, които хората се обиждат. Пък, да, бе, то малко се усеща, че един вид е нещо мръсно, гадно геор. Да, да, а не е така. А не, това а също като с циганен, брат. Същото като с циганен. Зависи как го приемаш, да. Значи да, то това, че абсолютно. Много зависи как приемаш живота. Сега, примерно, ти, ако се настрои негативно към всяки работи, фото да ти случиш, ти е негативно. Абсолютно, абсолютно. Така че го приемаш, бате, да, но много, много е важно да приемаш нещата. Възприятието за живота е много важно. Не мога да се опакваме, че малко е странно да се опакваме, по принцип. Ами като цяло на никой не го помогаш. Ние тримата нямаме право, специално ние тримата нямаме право. Колко хора какъв живот живеят и по някой път се чуем, беше, ту се нервирам за някакви работи такива. Да, бе, брат. В смисъл и ги премислям толкова много. Да. Има толкова тежки съдби на този свет, че просто... Има, да. Има хора, които... Прирол... Е, сериозно. Да, те са родени с заболяване цял живот, прирол. Ба, да, човек... ужасно. Абсолютно. Този човек има някакво бреме, което трябва да носи цял живот. Има силата да е щастлив, брат. Абсолютно, да. И се усмихва много да. Повече от хората, които да. И нямат абсолютно никакви здравословни проблеми. И имат всичко. Коли, да, къщи, да, апартаменти, и пак пият, е недоволен, едат... пак е... Пак дига проблеми, издига стойки по стофарите, бипка, сваля джанци. Това никога не съм го разбирал с тия стофари, да, с бипка. Ами, какво ти кажа, аз съм го разбирал. Аз съм го и правил. И аз съм го правил. Е, аз добре. Изнервящо е, но... Откарам, много се изнервям. Даже днес съм пуснал едно стори. Брат, по магистралата тия катастрофа. Ема ти си еба майката от каране. Как да ма се изнервяш? Брат, така ми е работа, аз карам по 15 000 км, аз съм тираджия. Трафикант ли си? Не съм трафикант, просто имаме участия. Дари, благодаря на Господ, имаме участия, брат, не се спираме, работим много, имам по 20 участия на месец. По, нали, на лятото. Кое ни покани? Лятото. На всяко едно сте добре дошли. Той дойде, ти що не дойде в Велико Търново? Айде да видим дали не съм дошъл аз. Добре, Търново не бях. До Велико Търново ходих заради него да го видя само. Верно е. Къде бех аз? Верно. После малко се... Няма само да ме види. В Карлово и дойдох. А, в Карлово ти не дойде, просто не имаме участие, защото ти беше там. И какво да направим и ти? И заради това дойде. Аз искам да си другото... пращам покани по факс. Между другото, хората, които... много е лошо това с карането. Трябва да и това да кажем, защото е адски глупаво, брате. Гледам как хора изпреварват от аварийната лента. Гледам как, примерно, обичам тираджиите, сте живи и здрави. Ако не сте вие, ни няма да имаме много от нещата, храните, които имаме. Не може един да кара с 90, другия да кара с 92 и ви да направите една колона от 500 човека. За, за да се изпреварите и примерно да му попитиш да му... Те си както му кажеш, как е колена? Какво караш, брат? И такива 10 км е така. 10 км залепени. Е, тук съм, това съм псувал. Е, така ръката пръжджава с потника, белия потника. Аз имам такъв тираджийски потник. И очилата ти от на пилотите. Е, такива, е, такива пилоти. Е, такива само, че ги нема тия ластиците отстра. И така. И на билгородски. Абсолютно, абсолютно. Това е много гадно. Ами, по принцип, да, нямаме много шофьорска култура, така да го кажем. Чай да ги сваля, добре, да съм по-сериозен. Нямаме много шофьорска култура, защото това, което мога да ви кажа като опит, че когато тига в Англия, там движението е с до дясната страна. Да, ти е се на обратно живота. Да, но това, което мога да ви кажа, че за 3 дена съм свикнал да карам там. Защото там ограничението е 90, всеки кара с 90, няма 91. Защо? Защото има камери навсякъде. Ти увеличиш скоростта, песни пам на глава. А ние какво правим? Пусни лейза, бате! Да, като има камера, намараш. Да, да. И аз го правя. Какво стана в Пловдив, дето няма нито една камера и там карат с 250, къде се преби, бате, оттрепаш дете, там момиченцето или някакво оцелява ли, не знам. Оне къде разцепи колата на две. С 200, помните ли го този случай? Това беше наскоро. Един Range Rover, бате, 200 и няколко километра, бие се в центъра в някакви дълове, цепи дървета, колата се разцепва на две, загива той, още едно момиче и още едно момиче май... Не знам какво е станало с него. Ами, да, защото няма камери. Значи трябва да има камери, трябва да има глоби. Това затова съм 100%... Да. Биеш ли го в джоба? Тогава вече ще си плати, да. Ма като бият няма ги пари, в джоба, бе, не. Бият ги. Те ги бият, обаче не ги бият правилно, брата. Те ги бият, имаш глоби в ката и отиде, спрат го катаджиите и излезе му негенето, че има 74 глоби и катаджиите какво мога да направят? Е, май вече имат право номера ли да свалят, не знам какво беше. Не, нямат право, той да, могат, ама... Номера, бе, прав си, ама нали сеща, че примерно... Той ще мери друга кола, бе, първото нещо. Хората, които карат с примерно с по 200 км в час, са хора, които разполагат с пари, щом имат такава кола да карат с такива километри. Второто, което... Чакай малко, 10 км не се вдига толкова трудно. Бе, не бе, брат, имам предвид, че един беден човек, примерно, който от моето село дете си кара Opel Vectra, няма да дигне 200. Това имам предвид. Той, не знаеш, и с 50 се удариш с 100... Не, не, друго имам предвид, че тъй като ги глобяват, както казва той, той ще го глоби, брат, той ще извади 1000 лева, ще изплати глобата и ще кара пак с 200. Ще му свалят номерата. Окей, татко, взега ми номерцата. Добре, тати, ще ти купим друга кола. Е, това пример 100, това пример 100 деца разцепа колата на майка му работи в кат. Това ти казвам, че не, значи, човек, за полицаите също искам да кажа, че полицаите имат доста голям апгрейд спрямо това, което се било преди 10.
И аз го забелязвам. Абсолютно. Полицаите са много по-културни, много по-професионални, защото когато ме спират за проверка, добър вечер, еди кой си съм, документите, да, абсолютно. И аз не съм, спирали сме доста на скоп. Последно време. И не съм видял един лош полицай да има. Не, няма, не, хората нието са. Нито един лош полицай не съм видял. Да, подмладени са, полицаите са много по-апгрейднати, много по-човешко настроени към нас. Изглеждат добре. Да, смисъл, да, да. Имаш респект от тях, защото примерно е добро сложено момче, тренирано, защото казвам ти честно, брат. Аз имам чувство, че на мен ми се случи един полицай от Нова Загора, да не му казвам името. Илонка. Брат, Илонка се казва, брат, той тежи 200 кг. Нали слишаш, че той какъв респект, че ми... аз му вкарам един шамар, той не мога да не стигне. Дахте ли го това по там БНР, дето го дават за патрула? Да. Дето има, ой, какво викаш, ние полицай? Но where are you from, бе? Да, това беше от осмото, мисля. Те са много големи. Да, земята вика, where are you from, бе? От осмото, от осмото са много големи. Да, да. Ама не, виж са, по принцип това, че полицаите, те не са дължи да знаят английски език, брат. По принцип е хубаво да знаят. Да, въпросът е там, че много голяма част от тях го знаят вече, тъй като много голяма част от тях са наши набори. Е, има много по-възрастни полицаи, да, те малко са... Да, има и възрастни полицаи, които и те го знаят, но и възрастните полицаи. Са такива, значи, примерно, давам ви един пример, какво ми се случи. Карам по магистралата с голфа бях още. Зад мен мина патрук, Кия, на сирени. Спирам в аварийна лента, защото ме спират, няма къде да спра. Човека ми вика, пич, изгорял ти задния стоп, ето ти кружка, си го смениш. Да, направих клипче за тях, да, направих клипче за тях на магистралата, на TikTok направих клип, направих 400 000 гледания. Полицаите го бяха коментирали, това бяха хора на 40-50 години. Е, брат. Случи ми се мина цейца, ме спрат. И си заговорихме, и те хора викат, помниш ли, като ни направи клипа на това? Викам, брат, аз само поверам. В смисъл, спряхаме за видят кружка, бе, брат. Вика да не те губят, нека е. Ега, ти ако. По принцип, техна работа е да се грижат за безопасността на хората и движението. А точно не... така, и не да знаете. Не да се чудат, да, не да се чудат как да ти вземат пари. Where are you from, бе? Да, да. Но не, той неговата работа, дето викате вие, той е да следи за честа, в смисъл за реда и всичките тези да неща. Да помага на населението. Да, да. Не да, ако знае английски, супер, плюс е, но главното нещо е той да бъде честен, добър. Не, бе, това, че някой е казал подобно нещо, има си и тъпи полицаи. Абсолютно, брат. Има нещо, да. Няма да е перфектно. Говориме за основата. Какво, колко време направихме? Колко време направихме? Искате да... 15. Е, супер сме. Искате да приключаме ли? Еми, чай с 15 минути е добре. Защото човекът малко ме гледа странно. Ти малко наудничев поглед имаш. Ти май... Ти... Искаш ли да имаме нещо... Нещо общо? Не, да, това, което иска да кажа генерално за полицаите, че иска да ги поздравя или там, ако има някаква реформа, че има ефект. И поздрав за всички медици. И да, и медиците, разбира се. Е, тия хора къде карат линейките? Трябва да им издигнат заплатите двойно, тройно. Това не е нормално. И тя на спешното също. Всичките. Да, да. Медицини, сестри, лекари. Ако гласувате за КПД, да. Всички заплати по 3. И безплатно пиене по магазините. Ето, веднага пиене. Прост човек. Еми, това ни беше обещанието, не помните ли на... Кой беше направил тази обложка, където си я бяхме качили, Дева? Некой, нека фен, но е. Много добре беше направил. Направо се бех пръснал. Леле. Много яко беше. Да, питам ви съвсем отговорно тук, като може би ще закриваме, то той не води, ние водим. Вие може би закриваме предаването. Питам ви съвсем отговорно, даваме ли обещание на хората, че ще опитаме или не, че ще го направим това. Ако не това, поне следващото лято, КПД да направи един месец, не един месец, но поне 5 до обиколя. Не бе, то мога да се обиколят в определени дати, не нужда е дата след дата. Да, да, да. Примерно петък сме еди къде си, другата събота сме там. Окей, да, да. Не имаме един КПД бус и тръгваме. Е, за кой е КПД бус? Искаш да имам бус, нали? Много обичаш бусовете. Добре. С кво се пътуваме? Представам си го вътре мити с китарата. Yes! Айде, нашите! Да. Аз карам буса с един човек потник. И прави така сигарата с нея. Колега! Така ме пускат така. Ма дига бавно ръката. И от сега казвам, ще го направим без пари за хора. В смисъл, без да плащат билети. Билета поне 150 лева трябва билет. Е, значи, и за автобуса джиите, така като минатите, нали, техни рейс, е така спа. Да, ама те са с очила винаги, брат. Слага очилата и е така с наката. Зуп, и той. Та сделка е много удобна, тема. Абсолютно. Постоянно се контент. О, боже, боже. Добре, по тихия, разбрахме се. Да. Очаквайте КПД във вашия град. 10 града, с кога ще го направим? Тая или следващата година? Та, мой та, мой същата. Добре, тази година очаквайте КПД. Може и същата. Може да го правим. Не, може лятото да го направим да е по-готово, защото сега навънка ходим по студовете, защото сега вече идват септември. Е, да, училищата само там. Добре, да. Следващото лято обещаваме, вижте тук на тази мъжка маса, кръгла, почти та, не знам каква маса. Следващото лято КПД ще се посети 10 града.
в там, които си избереме града. Ще пуснем пол и хората ще гласуват. Къде да, и 10-те града ще ги посетим съвсем безплатно, защото ви благодарим за тая любов. Аз поне като хора не знам, че какъв допир имат с вас. Едно и също обаче, бате, топ. Въпросът е, че аз имам живия контакт, братле, като изляя, като се закрещите с това КПД направо, душичката ми трепери отвътре. А сега има КЗС. Сега има КЗС. Тие са наши пратеници. Ние сме ги пратили, да знаете. Добре, путивци. Благодаря ви за поканата, Персиан Петров. Ние тук изкоментирахме бати темите. Еми да, по доста по-интересни теми от... Защо според теб този човек направи така? Спираме видеото. Да. Ами този човек направи така, защото... Да, той е най-големият фен на реакцията и на Брънча. Да. Брънча ми е... Ей, тук има Брънч заведение. Пусти ме да си идам! Нещо много важно. Абонирайте се за моя брат Перси. Отидете, абонирайте за Кумбата. За мен също. За Мити. Всичко и... TikTok лайфове от Перси очаквайте съвсем скоро. Да. Добре, почти на лайф днес да просим Рози. Хайде. Гледам и викам. Да просиш, те сте ги дали сам го. Пак казах, да, много е просиш про. И да... Много е да. Цъкайте по екрана, викам. Цъкайте по екрана. 10 лева, две кутии цигари изкарахме. Между другото, да, после ще ви купя по някакви цигари. Трябва ни почерпиш, да. Е, така започнахме, така да завършим. Верно е. Окей. Айде, поемам дърх. Едно, две, три. Не мога да признаем, благодаря. Путки такива. Ей, SMS-а, че ми стича.